са ми малко ръцете. Явно ще трябва да се сприятелявам с Шива. След и сония ден Спасимир и Орлин, Орлин е братовчет на Спасимир, се постриваха рано сутринта на паркинга. Всъщност ме чакаха като топъл вляд да им донеса машинката от България. Естествено и цигари ли бяха зажаднели, той и Роско чака цигари. Спасимир и Орлин се постригват, студено, минават хора и коментират ги. Всъщност клипа трябва да е качен, Коафьор или нещо такова би трябвало да именувам. И тогава Спасимир имаше голям мрак да ме снима и мене. Аз естествено учтиво го помолих да изчака още малко. Нямам голяма емерация да влизам в кадър. Пък и смятам, че аз съм този, който трябва да го направи това. Така че това съм аз. Сега Спасимир спокойно може да ме снима, да ме качва където и както иска, а аз съм убеден, че заради шоуто ще ме изчака, ще ме издеве в някоя ситуация, така хубаво ще ме изтипоса. Ама той е готин. Нека прави каквото и както реши. Няма никакъв проблем за него. Спасимир е пич. Роско, за него също се сещам, понеже и той чака цигарки. Той също е пич. И бажда ми се оня ден. Кво става, вика, прибрали се? Викаме как? Всъщност да, прибрали се. Не се прибирам аз тук, прибирам се в България, тук просто идвам да работя. И вика, циганики носиш ли? Викаме как? Той, значи ще се напием. Викам, няма начин да не се напием. И той сега ме чака, аз пътувам към Париж, надявам се да е там, от няколко дни се гоним. От четвъртък насам, днеска е пореден, вече пети ден се не може да се оцелим. Се разминаваме, да му е малко баба Лили. И се разминаваме, и като отира, ще го пробвам него. Аз съм сигурен, ако му пусна на хат, ще се сети, нали, ще го оцели, ще го познае. Обаче ще го пробвам, ще му пусна нещо на БТР и ще го питам на нас каква марка му е БТР-а. Ако се сети, ела. Още повече ще се въздигне в моите очи. Не че сега смятам, че не е готин. Напротив, много е готин. Страшен пиче. Ама трябва малко да познава и другата музика, нали? Като са правили с Ники, с бате Ники двойка, като са правили и са се култивирали един друг. Ники с жицата, Роско с чалгата. Ще го пробвам да видя дали ще се сети за някои от българските хубави песни. Българските хубави музики. И ако го направи, ева. Естествено, подготвил съм му и деталини. Надявам се, че ще успея да го навия да ми танцува отпред преди векото. А бате Ники, ой ден го видях, мернахме се за малко. Яхме се на Брюксел. Нещо беше много мърлушен. Решива да си дига чоколата, да пътува на някъде друга, да прекратява бачкането тука. Много му беше криво. Не знам всъщност какво се случило, не искаше да каже. Може би няма и да каже никога. Натам, на където е тръгнал, му желая успех, нали? Дано от това, което търси, дано да го намери. Макар че, ако остане тука, би било много по-добре. Мисля по-добре за другите. За мен също би било по-добре. Ще има с кого да пивам, ще има с кого да правя хубава приказка, раздумка. Та така, хубави хора, хубава музика. Жалко, че някои ще се тръгнат. Но така, едни се разминаваме, разминаваме се с някои, срещаме се за малко, добиваме впечатления и дали ни се променя живота или не ни се променя към по-хубаво или към по-лошо. Пак нещата зависят от нас. Та така, хубави хора, хубава музика.